Господи Исусе Христе, мой Спасителю и Изкупителю, днес идвам пред Теб със смирено и благодарно сърце. Изповядвам, че Ти си Божият агнец, който взема греховете на света. На кръста Ти проля святата си кръв, за да ме очистиш, простиш и дариш нов живот. Благодаря Ти, Господи, за Твоята безкрайна любов и благодат, които ме избавиха от тъмнината и ме доведоха в светлината на Твоята истина. Днес, Господи, предавам целия си живот в Твоите ръце. В името на Исус Христос разрушавам всяка верига на грях, страх, проклятие и тъмна сила, които са ме държали в плен. Провъзгласявам, че силата на кръста е победила всички дела на врага и че кръвта на Исус ме е освободила напълно. В Теб, Исусе, аз съм ново създание, изкупен, изцелен и свободен, и нищо не може да ме отдели от Твоята любов. Свети Душе, ела и изпълни сърцето ми със своето живо присъствие. Обнови ума ми, укрепи вярата ми и ме води всеки ден по пътя на истината и святостта. Дай ми сила да побеждавам злото с добро и направи живота ми свидетелство за Божията благодат и за силата на кръста. Нека светлината на Христос сияе чрез мен и да достигне всички, които се нуждаят от спасение. Господи Исусе, благодаря Ти за пълното освобождение, което получих чрез Твоята жертва на кръста. Ти си разкъсал всичките ми вериги, отмахнал си тежестите ми и си ми дал истинска свобода в Теб. Нека целият ми живот бъде хвала на Твоето свято име, и нека устните ми винаги възвестяват Твоята победа. Цялата слава, почит и поклонение принадлежат на Теб, Исус Христос, сега и во веки веков. Амин.